слогът разрушен, но предсрочните парламентарни избори вече са на хоризонта. Необходими са неотложни действия за повишаване на доверието в изборния процес, който бе тежко компрометиран и в резултат на манипулации цяла една партия като величие не бе допусната до полагащото и се място в Народното събрание. Очаквам партиите да спасят своят ангажимент, който поеха по време на консултациите и да предприемат необходимите законодателни мерки, така че да се минимизира субективният фактор при гласуване и отчитане на гласовете. А това означава 100% електронно отчитане на резултата и контролно преброяване на разписките. Управляващите Там да има някой да гласува на хартиено. Скоро ще бъде машина. Хайде, пустиме. Квитативо. Ами, моя. Ще бъде на 100% машина или екран ще бъде машина? Ще бъде и машина. Може да ви да... Абе, никой не те кара да идеш, чакай само сега. Що ми викаш? Чакай, бе, Зарко! Чакай, лъжото ще изгори, бе! Заминавай! Бягай, че ще ударя значи... Какво да ти дам тази бразица, де? Ураката!
Речено. Няма да дойде. Ако останали масличката ти те обърна. Дай. То, така ли те добре? Как е? Добре, така. Добре. Абе, не бива така, бе. Те не се прави така на среден пръст. Оп, бъб. Доди ми. И така е. И малко слагам да стане сладки слагам вода да стане по-пухкаво. Зарко, чакаш на масичката ли си? Да. Чакай. Ето мама му направи палачинка пак като вчера. Чакай, стани малко. Аз не те питам, че какво искаш, аз ти казвам аз какво съм направила. И краставичка и палачинка ти направи, сядай. Като вчера, помниш ли вчера дето яде? Ама е топло още, сега изкарах от котлона. Не, палачинката. А яш краставички и после палачинка. Чакай. Купиш? То папа ли палачинка? Да. Сега трябва да видим ако го следваш. А ти въруй, бе.
Да. Диана, после изкарай ми една турбичка тези да ги прибера и да ги сложа в кухнята. Да. Близкичко. Това ти беше да пусти. Чипнати. Гледате. Мама, искаш да ти дам домати? Хайде, дай го. Какво ще изтопляме, ли? Да. За какво после? Как за какво после? Трябва да ги стопля първо. Да. Мама, като ще отрежеш, може да разтоплиш. Той иска да иде там при телевизора, защото няма телефон да гледа детско. А пък те гледа. Те са бъдат много сухо. После малко краставичка ще сложа. Да. Окей. Баба, ти ме виж как да застана. Кой? Нас? Какво правиш, бе? Дай му салата на да не спомня. Ти гледай ли какво прави Валентина? Ой, ти ми тупа малко диската. Ай, не пипай балончетата. Ой, Бе, мамо, само иска да пробва. Не пипай балончетата на кака. Родия, искаш ли? Ясно. Ясно.